Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 21 на нашата поредица на EAFC 24 Road to Glory. Малко несериозен съм напоследък. Извинявам се, но е поради един много хубав повод, затова няма да изравнявам, но общо взето не се притеснявайте, нищо лошо не се е случило. Just sometimes life is life. Сега, обаче, тъй като не съм играл доста време, сега време да малко да наваксам, имам много неща, които трябва да направя, защото има Trailblazers Cup, футбол, всякакви такива работи, Milestones, Evolutions Expert, тук има някакви работи, които не съм правил, сигурно са пуснали някакви нови работи, Лига Португал, окей, Салазар, Лоадер, Родриго Есгайо, окей. Добре. Имаме и много пакети, имаме и наградки от Squad Battles, които сега ще вземем, което е Silver 1. Окей. Превключваме към стрима. 9 пакета. Направо ги почваме. Въобще няма да ги бавя. Premium Gold Pack. Аржентина. CM. Индепендиенте. Оф, боже господи, че е информ. Аз не ги разбирам много. Окей, Фофана Кеш, така. Фаравели, Леверкузен. Окей. Днеска ми се играем. Много съм развълнуван, защото не съм играл от много време. Gold Players пак имаме тук. Охо. Нека да видим. Меланис, шит. Реал Мадрид. А, окей, Миса. Окей. Жиро. И ти на мене, Марто. И ти на мене. Аржентина, CM. Какво става? Пак ли е то? От Ливърпул. Макалистър. Алексис Макалистър. Окей, Балогун. Уигъл и Артур Сеате. Окей. Много се кефа, брат. Добре, продължаваме с тварянето. 75 плюс rated player. Това всичко е objectives. Абсолютно всичко е objectives. Squad battles, награди, Нигерия. Централен защитник. Сънувал си ма мене. Имам лоши новини за теб, брато. Ако наистина си ме сънувал мене, вместо да сънуваш с някакви мацки. Имам лоши новини за теб, братленце. Добре съм. Селтик. Радвам се, че съм ви липсал, момчета, и вие ми липсахте. Найс. Стана готино. Аре сега. Тук вече трябва да пакнем нещо силно. Робъртсън. Yes, Анди Робъртсън. А, не. Киран Тирни. Ужас. Киран Тирни, брат. Олга Кармона. Добре. Продължаваме. Добре. 84 плюс двама играча. Нека да видим. Испания, CM от Барселона, Педри? А, не е Педри. Патри Гуйжаро. И Микел Мерино. Окей. И имаме Premium Gold пак и не, примерно Gold Players пак и Jumbo. Някакви два пакета имаме, брат. Испания, реално не. Какво се случва, брат? Женска ли е това? Женска е сигурно. Всичко това за продаване. Олга Кармона. Хантър. Имам ли Хантър? Не, Хантъра ще си го запазя. Това. Чешката лига със сигурност няма да ми трябва. Дали гол на Локтели вчера? Не съм гледал. Premium Gold Players пак. Аре. Аржентина. CM. Какво става, бе, брат? Родриго Де Пол. Окей, той колко е? 84. Окей. Унай Симон. Всичко на трансфер. Паела. Първия.
Състав за иконата е даден. Много искам да ми се падне някакъв хубав, но ще изкефя, ако ми се падне някакъв добър играч. Давам Бензема, може би давам много оверал, но не ме интересува. Не ме интересува въобще. Давам ги. Отваряме топкет, защото тук мога да ми се падне нещо. Small rare. Добре, 82 гарантиит. Окей, съгласен съм. Сърбия, нападател. Юве. О, ето го, Марто. Твой човек. Душан Влахович. Благодаря ти, Георги, дано. Аре, събмитваме го. И да видим какво ще се падне от иконата. Стискайте, стискайте. Искам да стискате палци на краката, на ръцете, на всичко. Отваряме. Макс 87. Base Icon Player. Base Icon? Е, окей. Okay. Base, това е, брат. Отваряме. Отваряме. Аре. Come on, EA. Искам да ви е хубава нация. Wells, Ian Rush. God damn it. Това май не е добре това. Нали? Оле, ужас. Защо, брат? Мяса на... Не искам да казвам на какво място. Мяса на човек, който пие по малки деца. Точно такъв мяса. Окей, okay, имаме явно тук един реуард, който ще направим сега. Един от 3.83 плюс Rare Gold Player, сега да видим. Да, Марта. Марта. Аре, 75 плюс Player Pick, 3 пика. Скрих се, харстага, извадих патока. О, не. Няма да го чета цялото. Оооо! Бам! Бранд! Окей. Окей. Найс. Найс. Окей. Алер. Окей. Бранд. Чисто просто, защото искам да играя малко, като че ли. Играем се. Малко да псувам играта. Окей. Павлек. След Бранд не мога да се оплача. Всъщност, Мухтар ще взема Маласия. Окей. Okay. Добре. Отваряме го и това. На мен ми даде Райт. Еми... Може би една идея по-добре от Ръш? Иен Райт? Не знам. Имам един от 3 Team of the Week 1 до 5 Player Pick. Тука трябва да редим немаре. Окей. Okay. Лева. Лева 0 ready owned. Аз го имам. Но пък е 91 overall. Сега трябва да го ползвам някъде. С риск да ни изгубя... Чай само да видим. Това ли е също, да дам. Добре. С риск да ни изгубя Левандовски, ще го дам тука. За да мога да ползвам оверала му, за да направя Измайл Сар. Ишмайл Сар. Мисля, че така ме правим. 10-6 пейс. Окей? Доста добър като дриблинг, като пейс. Шутинг също не е лошо. 84. Трейл Блейзърс. Измайл Сар. Окей? Картите изглеждат много яко. Заедно с него си взимаме обратно и Робърт Левандовски. Има ли това средно име? Няма. Тук поне в играта няма. На някой, ако му е интересно, първо, това са това места, второ, ето как играя. Като Custom Tactics, ето как съм ги наредил. Тук, ако искате да видите нещо. Ако някой му е интересно, това са ми. Бе, я да си отворим пакетчета да видим. Gold pack и small electro. Е, не се знае, може да си пак нещо хубаво. Парагвай, кам, Алмирон. Не, той е крило. Той Алмирон е крило. Той не е кам. Како? Окей. Okay. Ернесто Валверде. Удинези арена. Окей. Okay. Alright. Small Electrum Players Pack. Нека да видим. Исландия, кам, то е сигур. Нормално, нормално. Икарди, гуд... Икарди! Матис Тел, 39. О, но това да не е Матис Тел, бе. Представете ли се игра срещу тоя Матис Тел? Добре, не е той. Аре... Мале, на бербата той екип колко много му отива. Мале!
Бербатиньо. Так. Кудус. Так, влиза тук в наказателното поле. И нищо не може да направи. О! Ужасен гол. И гол. А, много тъпо е. Много тъпо отигравам понякога ситуациите. Това беше абсолютно излишно. 100%. Аре, Кудус. Браво, бе. Много хубава атака, брат. Много обичам такива голове. Или за ръката. Ама буквално залепва и може да си върви с нея, така ли? Кудус. Бербатов. 3-1 и... Мале тука, за каква преса става въпрос? Так, вадя на Кевин. Можахме да намажим. Ама, it's fine. Доспа. Ех, бе, дева. Където се падна Кевин? А, от пакет? От пакетче. Едерсон срещу Станвей. Долу вляло. Не можах. Уф. Осимен. Браво, бе. О, Сар, 5. Ако си виждал национала да печели, демек не си първа младост. Това беше гадно, брат. Аз съм ги виждал да играят много добре даже националите. Мале. Това беше гадно, брат. Тука кое избираме? 84 плюс по 5 или Jumbo Rare Players Pack? Избирам 2 просто, защото ще има повече фодър. Нямам фодър в момента, избирам 2. Съжалявам, чета, не се обижайте. Вие ме обичате, няма проблем, аз знам. Няма сърите. Сори. Добре, 24 ръча. Аре, гарантирам 24+. Нека да видим. Уругвай. Централен защитник. О, не, ужас. О, не. Араухо, това е добре. Това е много добре, нали? Това е добре, бе, брат. Араухо Ван Дайк. What the fuck? Нали? Я да видим нещо друго. Окей. Просто за да не ги дам на вятъра, реших да ги събмитна тука. Добре, Франковски и Фаравели. Гонсало Рамос, окей. Това беше интересен трансфер. Рамос в това. М пакетче, да. Добре, ще ги пробваме така. Балде и Араухо. Окей. Мист FC. Окей. То му се е паднал Кембъл, брат. Това не е честно. Осимен! Още ще е много хубаво. Го. Как така, брат? Как така, бе? Кевин? Айде! Кевин! Не! Брат, как мина? Брат, как мина през шпагата на Араухо, бе? Гол. Аре ся, Кеза, айде! 3-2, браво! Дуспа. Ужас, брат. Не знам дали да дам на него. Да, той има доста хвой дуспи. Ай, сега ще обърна тук в ляло. Той ще фане. Не. Уилсън. Ако вкара сега много, ще се ядосам. Не.
Не, брат! Гледай, бе, човек! Много съм слаб. Лека вечер ти желая, братленце. Сега имаме тук едно пакетче, което ще отворим. Два пакета имаме, но имаме едно, което е хубаво. Което ще отворим. Small Prime Gold Players Pack. Белгия? Нападател? Окей, не знаеш, че такова пожелание мога ти, да ти дам, но да, пожелавам ти също. да. Jumbo Premium Gold Pack ще направим. Тук трябва Blazers Challenge. Jumbo Premium Gold Pack. Марки матчап се исках да направя дела. Ама не знам дали ще му... Задавих се, бе, брат. Сега ще видим, ще пробваме да го направим това. Jumbo Premium Gold Pack. Италия. Централен... А, черви пак! А, не. О, Келини. Келини. Еми, да. Нещо друго, което мога да пуснем. О, той кеп е готин. Келини и него ще го пуснем. EFL League One. Не мисля, че тези неща ще се... Вече кляка ще се 150. Ти лути си, бе, как ще клякам 150. Стой горе на кляк ходния път и ма боли кръста 3 дена след това. Кът някакъв дядо тук. Излагация. Еми, приключваме тук, защото ми се спи много. И верно ми се спи много, наистина. Просто не знам къде се намирам. Надявам се, че ви е харесал епизода Ian Rush. Но пък, другите неща бяха cool.